здравейте хора! Аз съм Менхекс, тук с мен е Extreme Boy. Какво става хора? Аз съм Extreme Boy. И днес хора ще ходим на тайното ми място. Извинявайте, че ще е толкова кратък клипът. Обаче тоест, вие го знаете, JD Horror ми извънна по време на клипа, който беше 1 час и преволи се клипа и няма как сега още 1 час да снимаме, така че ще ви покажем само тайното ни място с Extreme Boy и JD Horror. JD Horror ще го няма. Да, той... Да, бум-бум чалендж, не знам дали какъв е този чалендж. То една игра. Къде го имате това чудо самото? Аз го купих точно за YouTube. И здравейте хора, ето го реката. Колко хора са намачкали, аз са намачкали и изцапали. И за да не видите по-хубаво лицата, нали, защото там нищо не се вижда. И това е влогът хора, просто да ви покажем тайното ни място. Само ако да сте гледали клипове на DSD и на другите ютубъри. И просто сега ще ви покажем тяйта, че се хлъзга да не умреме тук. Ето от тук се влиза. Вижда ли се откъде се влиза? Да, вижда се. Ей там. И това е хора. До след обяд също ще снимаме с Extreme Boy и JD Horror, така че пригответе се. JD Horror да се знае дали ще избапа. Пригответе се.